Горещ септември в Пловдив. И сега, уважаеми зрители, ви водя при поредния си гост, участник в Густомия, Пловдив. Намираме се на един прекрасен пловдивски площад. Тук са шадраваните. И сега отиваме къде? В общината, разбира се. И ще търсим кого? Ще разберете след секунди. Това е Пловдивската община. Между другото, който не е виждал, прекрасна сграда. Могат да ни пуснат. Сега ще пробваме да ни пуснат. Вътрешен одит не ми трябва. Експерти. Ние сме си експертите. Я да видим нататък. Директор. И тук е директор. Тук може би ще ми се получи работата. Добър ден. Добър ден, здравейте. Как сте, момичета? Добре, мерси. Вие? Непоносимо добре. Здравейте. Здравейте. Тук ли е господин Търновалийски? Да, само че има хора при мен. Хора? Да. Ще ги изгоним. Ако един журналист не е нахален, децата му ще стоят гладни. Добър ден. Добър ден. Гости приемаш ли? Разбира се. Чакай, че Добре пак ми дошъл. звъни телефона. Добре дошъл. Значи днеска... Така, никакви телефони. Еми разбрахте. Не ви казах долу. Къде отиваме? Отиваме при Жоро Търновалийски, заместник-кмет на Пловдив по евроработите И социалните дейности. и социалните дейности. Жоро, аз ще дръпна един стол. Еми сега, или там да седнем, да мога да си говорим. седнем там, че Не, там ще- седни там, бе, седни, аз ще седна до тебе. Добре. Сакото няма ти го вличам. Що? Много готово. По-удобно. Благодаря ти. Така. Ей, много жега, бе. От София идваш? Да, днеска. Какво беше най-хубавото нещо на София, знаеш кое? Табелата за Пловдив. Така. Любимо място, Цариградско шосе. Георги Търновалийски е мой гост днес. Щехте да ме опретнете в прескачане на някои неща, уважаеми зрители, поради което ти ми гостуваш днеска. Аз ти връчих 68 страници сценарий. Има за какво си говорим. Шегувам се. Абе, чай те питам. От колко години си в Пловдив всъщност? Вече. От колко години? Аз имам чувство, че винаги съм бил в Пловдив. Това, че съм роден другаде. Аз трябва да ти кажа, че, извинявай, ще те прекъсвам. За мен лично беше така лека изненада, че не си пловдивчанин. Съвсем сериозно ти говоря. Не, аз съм пловдивчанин. Ти си роден в Раковски. Да, роден съм в Раковски. Там съм поизраснал до 8 клас. И от 8 клас? И от 8 клас съм тук в Пловдив. Коя гимназия учи или техникум? Търговската гимназия. Значи, много ме кефеш, защото като чуя икономически техникум, едно време беше така по едно време, то си е търговска гимназия. Между другото, мама, и тя е завършила търговска гимназия, там за всичко става ти, бе. 100 години са. 100 години. 100 години гимназия. Аз съм председател на училищното настоятелство на Търговската гимназия от 10 години. И така, имам много сантимент към това училище. Там почти всички учители са ми приятели и от тия, които вече не са пенсионери, от новите. Така че... Добре, малко не е ли странно? Сега ще питам, ще ти кажа защо по-точно. Момчетата, които са на 6, 7, 8 клас, аз поне, ти си много по-млад от мен, разбира се, но примерно ние искахме да станем пожарникари, милиционери, космонавти, като лит на Гагарин. Ти какво искаш да станеш студител, икономист? Това хава, дето викаме. Няма светне малко, защото нещо не ми е много ясно. Мама и тати ли те натиснаха да идеш в търговската гимназия? Бъди откровен. Не са ме натиснали моите родители. Баща ми беше строител. Не е имал идеята да ставам икономист. Имах по-големи приятели, които учиха там. От Раковски, разбира се. Една моя братовчетка, която също учеше икономика. И така реших, че това е мястото. Може би най-важното, едно от важните неща, нека да не казвам най-важното, така като се връщам назад, се сещам за това време, е мястото, на което се намира гимназията. Бунарджика. И смятам, че това е едно от магнетичните места на Пловдив. Не напразно са го избрали, за да бъде първото търговско. Мъдри са били. Да. Трябва да ти кажа, че... Това къде? Днеска снимахме с Тодор Петков. С него пък сме възпитаници на бившата гимназия Димитър Вагоев. Още по-бившата първа мъжка, по-настоящем свети Кирил и Методи. Аз там един много хубав спомен имам. Тошо Петков
абитуриент, знаменосец на гимназията. Аз заех 9-ти клас. И така го ударихме на едни готини спомени. Ето сега две от най-старите учебни заведения в този град. Едното до Марица. Кеф. Там слушахме да пушим на време. Това е безкрайно непедагогично, деца не го правете. Ето сега търговската гимназия в полите на Бунажики. Голям кеф. Каква специалност там? То тогава имаше ли специалност или карахте? Да, разбира се. Икономика, управление на материално-техническото снабдяване. Така се имаше едно време. Такава специалност съм завършил. Значи, при всички специалности се учиха съответно профилираните икономики и всички счетоводства, като се започне от общата теория и се приключи с банковото счетоводство. Това, което съм получил от търговската гимназия като подготовка, дори не мога да кажа, че в института по-късно съм имал кой знае какво надграждане. Като подготовка, като счетоводител и като икономист. Страхотна основа. И смятам, че всички, които са завършили търговската гимназия, получават тази основа и не напразно след това, и като съм работил дълги години и когато мои приятели и познати са обръщали и се търсят кадри, несъмнено най-добрите кадри като икономисти, като счетоводители са точно завършилите търговската гимназия. Помниш ли името на ученическото цигаже? Ще помоля жена ти да ни слуша в момента. Разбира се, че го помня. Да. Няма те питам. Такова гадже. То път трябваше да нямаш гаджета. Имах няколко гаджета по това време. Няколко. Ти си хубаво момче. Ето, благодаря. И така трябва, моля се. Добре, ще го плеснем. Там бяха много момичета. В моя клас бяхме 37 ученика, 6 момчета и 31 момичета. Кеф. Горе-долу същата беше хавата при мен в Димитър Благоевич. 7-8 мъжкара, другото дамска. Така, възможно за избор. Ще продължим после с спомените, но ще кача на едно друго място, дето е близко там. Така. Какво ти трябваше да тървеш гащите, да те питам с този иначе приятен кабинет? Малко скромничък. Такъв, ама па хубави картини имаш. Чудомир. Да, ти е гадал или ти ги завери? Това съм се го донесъл. Единственото, което съм донесъл аз, са тези картини на Чудомир за хората, които сядат от среща на диванчето. Това е хубаво. Гледайте така. А ти от среща гледаш други работи. Сега момчетата ще покажат. Там една картина на Нягов. Тези неща съм ги заварил тук. Не са мои. На Нягов е интересно. На Нягов е хубава картината. Малко странен. Да. Така да е. Ма е готин. Аз му ги харесвам нещата, без да съм специалист. Това, което аз съм донесъл, са тези постери. Защо да не се взимат на сериозно ли какво? Я кажи. Раздуй малко. Никой не трябва да се взима толкова на сериозно. Всеки трябва да знае откъде е тръгнал. И никой не трябва да забрави, че всички сме от село, да се казва. И това е хубавото, все пак, защото мъдростта идва от някъде там. От земята. Аз лично аз съм безкрайно задължен на Марин Дринов, който знаеш, че предлага да бъде столица у наше обско село, наречено София. Да. Защото ти представиш си какво ще застане Милиан и Пловдив, ако беше станал столица. Щеше да има... не ми се говори. На Пловдив щеше да му прилича. Метро нямаше да има, защото долу много старини враче. Топ София кър. Там Улпия, Сердика, малко това. Тук знаеш, тук под тебе, ако слезем на 15 метра, няма начин да няма нищо. Има и по-модерни начини за изграждане на такъв вид транспорт. Захапа, защото не знам къде му е тънката. Сега кажи, раздуй, както казват. Кажи, казвам, разбира се, те могат да бъдат и железници и наземни. Не е нужно да бъдат под земята. Правка Братска Германия се сещам. Да. Това, с което се гордее в момента София и бат Бойко с това, че е направил метро, смятам, че може пълно да се направи. Не съм специалист, така смятам. Аз също не съм, говорим като граждани, като българи. Всеки има право на... За Пловдив така го виждам. Тази линия, която в момента опасва града, тя може да бъде качена на високо и да бъде използвана за един модерен. Ти остави другото. Ти сещаш ли се каква прекрасна панорама за Пловдив гора? София да се живи Израел, Обеля 11. Така. Ти сещаш ли се на една подобна надземна железница, го наречем, и там, когато го кажат специалистите, каква панорама ще даде на Пловдив, какъв кеф ще отгоре, минаваш. Това ще се получава. Кош. Европроектите, какво правим сега? Тук гледаме, евро са търкали пред тебе. Какво правим? Работим. Смятам, че така пораздвижихме доста нещата за тази една година.
До тук сме 10 милиона вече изпълнени проекти, 10 милиона, които в момента са внесени като проекти за одобрение и 5 милиона имаме спечелени, които тепърва започваме да изпълняваме като проекти. Готови сме с двата най-големи проекта за града. А те са? Нека да ги Те са припомним. интегриран градски транспорт, точно за транспорта. И един проект за техническа помощ за интегрирани водни мерки, който е за... Какво значи това на български? Извинение, нищо не Това говоря. означава рехабилитация на пречиствателна станция Пловдив, строителство на 16 км канализация и водопровод в северна градска част и строителство на един нов колектор за отпадни води, колектор номер 7 и рехабилитация на съществуващи. Или това в северната зона, в Кършака, ще бъде подменена тази ВиК мрежа и ще бъде най-важното рехабилитирана пречиствателната станция, която е много стара и която в момента не отговаря на изискванията, които сме поели да изпълняваме пред нашите европейски партньори. Що се смее? Сетих се за трагици, дете реват тук от едно известно време, че сутрин се събуждат от такива ухани. Говоря за обитателите на най-големия жилища квартал. Ами това е само ухание, но нали се сещаме какво се случва надолу по реката? Пази Боже. Мълчи да ни чуят комшите. Мълчи. Тайна майна. Добре, и преди да те изведа малко на въздух, днеска знам, че си стоял доста на закрито. За какво ти трябваше то търлеж да си го навираш гащи? Ставаш тук европроекти. Много ти знаеш колкото си по-високо, толкова по... Сещам се за Сави Трифанов. Гаргите, нали знаеш къде е такова? На високото. Първо искам да ти кажа, че една година, аз съм работил, знаеш, 18 години в администрация, последните 4 доста динамично като директор. Едната година, която изкарах извън администрацията, за мен беше така работа, която... Това не съм аз. Няма го напрежението, липсваше ми. А имам страшно много Чивай заряд. се, бе, че хората пари дават за почивка. Не мога да си почивам. Искам да съм така в нещата и да имам какво да дам. Набрал съм доста енергия, доста познание имам, опит и още повече, че в 2009 така бях освободен, не бих казал скандално, но преди това се опитваха някои хора да подронят авторитета ми, защото аз съм работил и съм правил всичко така, че моя баща казваше, трябва да работиш така, че хляба на високо никой да не може да ти го дигне. Аз съм работил така, че да не нарушавам принципите, които са ме водили и съм го правил честно и открито. Жоро, голяма грешка, бе, приятелю. Не дей да бачкаш тихо, кротко. Бум! Дойде пенсия. Къде вземеш да забуташ между шамая? Виж какво става? Шегъвки. Така че, когато поех тук този ангажимент, с пълната така и наясно бях, че голяма отговорността, но беше за мен възможност да се изправя пред пловдивчани и да кажа, ето ме, който има нещо, нали, нека да каже. Това го мога. Да, това го мога. Няма от какво да се притеснявам. Няма от какво нищо не съм крил. И ако някой има нещо, нека да го каже. Аз сега ще кажа нещо като по-голямо. А те изкарам малко на Зеленков цар с миналата година. Айде, момчета, на въздух.